В навечерието на мораториума върху поскъпването на водата, тока и парното, енергийният регулатор ще обсъди 14% поскъпване на синьото гориво от януари. Заради цената на електроенергията, пък бизнесът поиска спешно свикване на консултативния съвет за национална сигурност. Предложените от държавата мерки не са работещи, а идеята за таван на компенсиране на енергийните разходи ще е с опустошителни последици, алармират работодателите. От Енергийното министерство днес запазиха мълчание. В писмо до медиите бизнесът определи ситуацията с цената на тока, като цитирам, изключително тежка. Ето как тарифите на борсата се промениха само през последните 10 дни до днес. Цената в сегмента ден напред тръгва от 411 лева за мегаватт час на 19 декември и расте значително през следващите 3 дни. С наближаването на празниците започва и успокояване на пазара. Анализите на бизнеса показват, че средната цена за този месец ще надмине 500 лева за мегаватт час. Рекорда за сега държи 22 декември, когато цената в сегмента ден напред надхвърли 824 лева за мегаватт час. Как се справя бизнесът и какъв ще е ефектът върху потребителските цени? Въпрос към Румяна Стоилкова. Добър вечер! Добър вечер. Изключително трудна година за бизнеса, не само заради ефекта на епидемията у нас, но и заради високите цени на електроенергията на свободния пазар. А това доведе след себе си увеличаване на цените на стоките и услугите. Допитване сред фирмите у нас показва, че 62% от тях са увеличили цените на крайната продукция, за да компенсират скъпия ток. Други 41% пък са съкращавали разходи, включително и за възнаграждения. 25% отчитат намаление на поръчките и клиентите, а 14% признават, че се е наложило да освободят служители. Едва 11% казват, че цените на тока не са ги засегнали и една малка част признават, че временно са спирали дейността си. Вижте още. Високите цени на тока са истинско изпитание за тази пекарна. От 700-800 лева в началото на годината, сега сметката за електричество излиза над 2000 лева. Няма друг изход, освен да увеличи цените на тестените си изделия с между 5 и 10 на 100. Имахме недоволни клиенти, има отлив винаги, но разчитаме на постоянните ни клиенти, които харесват нашата продукция и са готови да заплатят малко повече. И сме благодарни и така оцеляваме. Купувачите също усещат скока по джоба си. Почти 2 лева е един хляб. И какво да направиш първо? Какво да купиш тези 2 лева? Хляб или да вземеш нещо друго? Абе, нагоре си е всичко. Работодателските организации отчитат, че оцеляването в тази ситуация за много фирми е на ръба. Ако няма траен механизъм за справяне с високите цени на тока, последиците ще бъдат тежки и за бизнеса, и за потребителите, прогнозират от Стопанската камара. Ще обеднеем всички. Инфлацията ще бъде голяма. Отново ще се върнем в години, които смятахме, че сме забравили. Според Стопанската камара са нужни цялостни реформи в енергетиката за успокояване на пазара, а синдикатите отчитат, че има нужда от два спешни пакета. От една страна подкрепа на бизнеса субсидии за компенсиране на този ръст на цените на тока, от друга страна към битовите потребители, тъй като от 1 януари да, има мораториум, но според нас този мораториум е грешен, ще предизвика инфлация и безработица. Как ще е след празниците, въобще не смея и да мисля. Националната статистика отчита годишна инфлация от 7,3%. За сега от Енергийното министерство не коментират искането на капитала, а междувременно електроенергийният системен оператор отчете по-високо потребление на ток тази година по празниците, отколкото през миналата. Виждате, на 24 декември в пика около 18 часа товара в електроенергийната ни система е около 5900 мегавата. Прогнозите са за още по-сериозно потребление по нова година, когато се очаква товар от над 6600 мегавата по същото време. А по-високата консумация от оператора обясняват с по-низките температури тази година. Благодаря, Румяна Стоилкова, за цената на ток. А новата цена на природния газ ще бъде обсъдена утре на открито заседание на регулатора. От Булгаргаз искат 117 лева и 12 стотинки за мегаватт час от януари, което е поскъпване с малко над 14%.